Каква напитка пиеш ти? Разбира се, че олио. Но защо? Нали съществуват толкова много различни напитки? Олиото, това е сокът на слънцето. Олиото, това е аромат на пържени картофки и кюфтета. Олиото, това е общуване. Олиото, това е ръст. Ало, да, ще се набухаме с олио. Олио, това е смешно. Олио. Ало, да, разбира се, ще се набухаме с олио. Олио! Надявам се да ви е било интересно. Наистина не пийте така олио, защото може да доведе до диария, язва и много други болести. И чао-чао!